Тръгвате от тук, някой от тук, от Враца, след това от Козлодуй и до Околчица, да бъдете с бодър дух. Да не се притеснявате от трудностите, от дъжда или жегата, която ви очаква след няколко дни, да си помагат. Така както са си помагали ботевите четници в трудности. Всеки един е бил опора на човека до себе си. Така и вие, мили момичета и момчета от 10 области, от цялата страна, трябва да не забравяйте, че трябва да бъдете опора през целия поход и да бъдете заедно, да се подкрепят. Тази толкова важна за историята на нашата страна, за настоящето на нашата страна и за бъдещето на нашата страна. Дума заедно. Пожелавам ви дъжда да спре още днес, за да бъдете по-усмихнати и по-ведри по време на похода. А когато се видим след няколко дни отново на върх Околчица на 2 юни, всички вие да споделите прекрасните впечатления от ботевия поход и да знаете, че сте били по стъпките на един от най-българските подвизи, свързан с свободата на нашата страна. Бъдете здрави и ви пожелавам на 2 юни заедно да изпеем ботевите стихове, свързани с неговото величие. Thank you.